С 116 гласа за и 89 против, депутатите приеха петте оставки в кабинета Борисов 3. Новите министри се заклеха в пленарна зала. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Честито и успех! Преди апорисментите за новите избранници, очаквано левицата разкритикува правителството, че подадените оставки не са достатъчни. Целта каква е? Оцеляване на всяка цена, без оглед на това какво ще плати държавата и какво ще струва на народа вашето оцеляване. Имате поне още толкова провалени министри. Тях защо не сменете? Категорично не трябва да заставаме зад юмрука, а трябва да заставаме зад протегнатата ръка. Затова ние протягаме ръка и с този ремонт на правителството ние даваме нашите цели. Социалистите обаче направиха няколко опита да повикат премиера в Народното събрание. Кажете къде е министър-председател в момента и защо вие не го каните? Не информирате Народното събрание. Благодаря, господин. Знаете ли в каква сте се превърнала иначе? В един радис. Какво в един? Радис. Телеграфно. Какво значи? Телеграфно четете къде, кой, как ще смени. От ДПС не се изказаха от трибуната в Народното събрание, но коментираха оставките рано сутринта. От партия Воля не влязоха в зала. Движението за права и свободи е опозиция в този парламент и ще продължава да бъде такава, докато той съществува. А промените в кабинета са факт и новите министри вече се залавят за работа. Много задачи има пред Министерството на финансите. Вие знаете, че предстои едно много сериозно приключване на бюджета за тази година в условията на COVID. По настояване на Владислав Горанов парламентът прекрати неговите депутатски права. Така Калин Вельов няма да се наложи да напусне Народното събрание.